Я бе, добре. Те надолу сте, ма. Нагоре трябва малко. Ами после как ще го качим да видим? Слушай. Я? Нагоре ли трябва? Доста, да може да се вижда леко пред мен. Не отгоре, страни. Трябва да бъде колкото твоя поглед реално. Погледа ми е и тъй. Я, къде ти поглед? Я, сега ще добре. Ей, добре. Ама пени за самени са не.